Кадър ли сме? В кадър сме. Понеже много хора от групата пожелаха да снимам нов клип, затова съм тук и сега, пред вас, за вас. Та, искам да ви представя тази вечер звука на Никито на мотора. Той не е като на този мотор. Не е като на този мотор. Не е като на тази кола. Няма друг такъв. Затова тази вечер съм тук и сега да ви покажа, да ви представя. What? Мен, ти сериозен ли си? Ама га, щупи ми ключа ли, бе? Ти базикаш ли сега, човек? Как ще ме щупиш? В тия случай, фащате маската. Какво правиш? Правите така. Какво правиш, бе? И после? Какво правиш, човек? Стига, бе! Какво правиш, бе? Стига... Не, бе, не, бе! Шигон са. А, бе, човек, изкара ми акъл, бе! Няма, нищо. Първо. Айде, спи.